В края на миналата година главното мюфтийство внесе иск в Кюстендилския районен съд, с който настоява да й бъде дадени джамиите Ахмед Бей и Фатих Мехмед, които не са действащи, и градинката, в която се намира паметника на Илю Войвода. Докато съдът заседаваше по делото, гражданите на Кюстендил излязоха на протест срещу исканията на мюфтийството. Представители на Национален фронт за спасение на България подкрепиха протестът и се обявиха срещу опитите за ислямизация. Един град, който е български, в който няма мюсюлмани, не може ислямизацията да го превземе и него. България в момента е обрулена от всякъде. Ние имаме президент, който не знае на 3 март от кого сме се освободили. Имаме министър-председател, който говори първо за Европейския съюз и за глобализма, а не говори за нашия дом България. За жалост, борбата май тепърва започва. Достатъчно са ни били 500 години под турско робство. Първо да се турцизираме наново, няма да стане тая. Паметника на дедо Илю Войвода е нещо много за Кюстендил. Той е символа. Освобождението на Кюстендил е станало с помощта на дедо Илю Войвода. Ще позволят ли гражданите на Кюстендил да бъде ислямизиран града? В никакъв случай. На последното преброяване 11 души са самоопределили като мюсюлмани и това са предимно роми. Юридическите им аргументи са нещо от сорта. Преди 500 години тук е имало мюсюлманско присъствие, така че всичко е наше. Утре ще поискат парламента, съда, общината и църквите ни. Какво би означавало за вас това, ако бъдат дадени тези имоти на мюфтийството? Това означава, че сме предатели, според мене. Земя, богатство, което са се борили нашите прадеди и са леели кръв, не може да ги даваме с лека ръка в края на краищата. Адвокатът на мюсюлманското вероизповедание Красимир Руев си позволи да се позове на принципът за реципрочност в международното право, според който за да бъдат върнати български имоти в Турция и ние трябва да направим отстъпки. С тези свои думи Руев призна, че с искът си главния мюфтия Мустафа Алиш Хаджи обслужват турските интереси и цели затварянето на ислямската дъга на Балканите. Евентуалното изпълнение на споразумението от 1909 година, което е по-старо, е едно от условията да бъде принудена турската държава да изпълни това споразумение. Тук не става въпрос за връщане на турската държава, на този имот на джамиите. Не, на турската държава, не. Значи, Защо намесвате двете неща? Така е. Такова е споразумение. Мислите ли, че тези искания за връщане на имотите на мюсюлманското вероизповедание са някакъв начин Турция да си маркира територии? Точно по този начин се опитвате да го опишете. В България има действащи или почти действащи, сега не съм ги обикалял да знам, някъде може да има и последващи над 1600 джамии и месджиди. 3 или 4 джамии, които са предмет на искове, поне които аз съм завел от името на мюсюлманско изповедание, няма да променят това състояние на нещата. 3 селям. Може ли да разбираме тогава, че това искане на главното мюфтийство е един начин те да наложат волята си, въпреки че няма някаква практическа цел да се използват тези имоти? Вижте, сега натоварвате ме с очакването да знам съображенията всички в цялата им дълбочина на моя клиент. Не бих могъл да гадая. Единственият свидетел на мюсюлманите е над 90 годишен български изселник, който живее в Анкара. Той ще бъде разпитан в Турция, тъй като не може да пътува. Следващото заседание на съда е насрочено за 22 април.